Здравейте, хора, слушай! Как сте? Аз съм добре, а вие как сте? Ахил! Не, шегувам се, аз не съм Стоян Колев, че да казвам Ахил. Имам нова камера, виждате ли? Виждате ли ме отблизо, бе, сега? Виждате ли ме? Да, дойдох само да ви кажа, че имам нова камера. Ще снимам видеоклипове с нея, за това чао. Шегувам се, чао. Няма да изложим ръката ми на камерата, за да не я отраствам.